Продължаваме от студиото на предаването Делници да ви представяме кандидатите за кметове в изборите на 29 октомври. Сега при мен е Радослав Червенков. Добър вечер, добре дошли господин Червенков. Да кажа на нашите зрители, че вие сте кандидат за кмет на град Перник от политическа партия Възраждане с бюлетина номер 42. Кое най-напред ви мотивира да участвате в надпреварата? Както казах и предния път, моята мотивация да се включа и в политиката като цяло е случката от 2019 година, която беше открадната водата на нашия град буквално. Ама ви докараха? Докараха ни, да. Докараха ни и това ще си има своите последици. Както ви казах и предния път, ВИК Перник е осъдено за близо 800 000 лева от Софийска вода. Ние миналата седмица дори направихме една среща заедно с нашия народен представител и директора на ВИК, за да разпитаме подробно за тази ситуация и като цяло за ситуацията с водоснабдяването в нашия град. Това, което е заложено като договор между Софийска вода и ВИК Перник, са някакви тарифи и цени, които би трябвало в последствие да бъдат уточнявани, но това не се е случило. И реално заради това се съдят ВИК Перник и Софийска вода. Там става въпрос за доста пари, за голяма сума. Ами на практика сумата, която трябва да се плати, ако се плаща на реални цени, би трябвало да около 300 000 лева. Толкова би трябвало да плати нашето ВИК. Ако вие станете кмет, как ще реагирате на този казус? Ами ВИК Перник, 50% от него е държавно като цяло. Ние като кмет на град Перник мога да настоявам КЕВР да вземе някакво отношение по въпроса, защото тя би трябвало да е страна в този случай. Добре. Една от основните точки във вашата програма е създаване и развитие на индустриална зона в Перник. Възможно ли е на този етап? Създаване и развитие, по-скоро облагородяване и предоставяне на условия на индустриалните зони, съществуващите в град Перник. Mm-hmm. Защото една нова индустриална зона би изхарчила ресурс, който би следвало да бъде насочен към съществуващите индустриални зони, които са в просто потресаващо състояние. Това означава нова направо. Не означава нова. Означава преди всичко да се оправят първо съществуващите. Защото там са българските предприемачи, българските фирми, а пък състоянието им е по-скоро подобаващо на декор от някой постапокалиптичен филм, отколкото като място, където се развива икономическа дейност. Във връзка с това, предния път мисля, че казахте, че искате да се възстанови училището Юрий Гагарин. Да, точно така. С каква цел? С цел да може да се подготвят квалифицирани кадри за машиностроенето. И не само за машиностроенето, за производство като цяло. Това включва химическа промишленост, машиностроене, металургия и така нататък. Всички говорим за това по време на предизборната кампания, за облагородяване на междублокови пространства, озеленяване. Имате ли желание да промените нещо в това отношение в Перник? Да, определено имам желание, защото това, което е направено през годините, като някакви подобрения на междублоковите пространства, веднъж е направено, след това не се поддържа по никакъв начин. А пък от друга страна има места, които са изоставени буквално. Примерно квартал Исток, междублоковите пространства в квартал Исток, които са много голями, просторни и всъщност могат да бъдат едни прекрасни места, където да се развиват отношенията в най-ранна детска възраст, нали, когато излизат пред блока децата, играят и контактуват. Те са оставени на произвола на съдбата. Тънат в абсолютна мизерия. Едни стари люлки, парзалки, пясъчници. Нещо, което не е пипано от десетилетия. Трябва да се промени задължително. И всъщност там има пространството. Има къде да се направи. Смятам, че трябва да се направи един подробен устройствен план, за да могат да се запазят тези пространства и да не бъдат в крайна сметка и застроени. Защото трябва да се осигурят и пари. Трябва. Това е основния. Има достатъчно европейски фондове, които са насочени към град Перник и към нашия регион, които
по които програми може да се участва, за да се облагородят тези пространства? Крепостта Кракра преди време ми направи впечатление. Много картон има в нея. Много картон има в нея, да. Ами, това е нещо, даже което... коментирахме с колеги, бяхме там на снимки. Да. Това е нещо, което трябва да се премахне от лицето на нашия град, защото то е лицето на нашия град. Да. И реално имаше статии, дори в международни издания идваха международни журналисти да покажат как се усвояват средствата от еврофондовете. И сега, когато ме питате и откъде ще намерим пари за междублоковите пространства, да, нали, когато ние кандидатстваме по тези европрограми, а пък лицето на Перник е, нали, с един такъв срамен проект, който е пример за корупционна схема. Сигурно доста пари са отишли и там. Ами, мисля, че бяха около 4 милиона лева. Ако не се лъжа, това беше отдавна. Може и да бъркам с цифрата. Както и да е, сериозно е. Да. Все пак, като споменахме Кракра, какво ще правите? Перник трябва да бъде и един туристически град. Има какво да се види, има какво да се направи. И наоколо е невероятна природа. Ами, това, което може да се развива в Перник, за да се привлече туризъм, аз имам една идея. Каква е тя? Това е да се направи всъщност Голо Бърдо, туристическа зона за вело и за екотуризъм. Mm-hmm. Това не е нещо, което изисква чак такъв голям ресурс, просто трябва да се маркират и обособят трасетата, по които, да речем, да се направи един веломаршрут, някое състезание, малко реклама и би трябвало да се привличат доста туристи, които имат, които обичат велотуризма. В крайна сметка Перник е много близко до София и би трябвало да имаме предимство в това отношение. А що се отнася иначе до традиционния туризъм, все пак имаме един международен фестивал, който привлича много туристи. Вие взимахте вода от други язовири, но то се оказа, че тя трябва да се плаща. Връщам се към началото на нашия разговор. Еми, ще трябва да се плати. Ще трябва да се плати, но, както казах, ще видим какво ще се случи по това дело, което сега се води на трета инстанция. Дали ще се ревизира тази сума, която трябва да се плати, защото едно е да се плати 300 000 лева, друго е, нали, 700. Добре, вашата програма, какви други моменти има, които биха предизвикали интереса на перничани? И нещо друго ме интересува. Не е ли крайно време вече хората да бъдат питани какви са им проблемите? Поне част от проблемите да бъдат решавани по този начин. Ами, ние водим кампания вече трета или четвърта, като една от кампаниите, които водехме, беше за провеждане на референдум за запазване на българския лев. И сега, като водим вече кампания и за местните избори, ми прави много силно впечатление, че хората се обръщат към нас за различни проблеми, а имат и много интересни предложения за някои неща. Така че аз смятам, че наистина трябва да се обръщаме към гражданите, много по-силно да търсим тяхното мнение, тъй като, например, на 10 април тази година имаше обществено обсъждане за това община Перник да изтегли нов дълг от 5 милиона лева. И на това обществено обсъждане бяхме само аз и една моя колежка. Така двама човека. Двама човека, които се интересуват от това за какво общината ще тегли пари. И всъщност те изтеглиха 3 милиона лева, нали, част от този дълг, 3 милиона лева е за това да се построи нов спортен център. А в същото време в квартал Изток спортното училище тъне в мизерия. И аз ги запитах защо не се инвестира в спортната инфраструктура на училищата. Тя е много по-добре разпределена в нашия град, отколкото да се прави един спортен център в центъра. Добре. Как ще се погрижите за чистотата на града? Имаше много оплаквания, даже и тук в наше предаване се обелязвали, обаждали хора. Това, което трябва да се направи, особено що се отнася до нерегламентираните сметища, смятам, че трябва да се обособи едно депо за строителни отпадъци и да се потърси фирма, която има интерес да се направи публично-частно партньорство с фирма, която има интерес от рециклирането на тези отпадъци. Защото наистина нашия град е осеян с
Окологородското пространство, по-скоро, е осеяно с незаконни сметища. Навсякъде са. Малко трябва човек да излезне извън града и... Ще трябва много време, обаче. Не мисля, че трябва толкова много време. Просто трябва да се намери подходящо място за такова депо, а аз мисля, че има, и да се потърси такава фирма, която да се занимае с това. Добре, до сега не са ли мислили по тези въпроси кметовете, които са били до този момент? Ами очевидно не са мислили, защото градани наистина, околоградското пространство е пълно с незаконни сметища. Дори мога да кажа, че има и в града незаконни сметища. Срещу кметството в квартал Исток, те между другото отпаднаха кметствата, срещу кметството в квартал Исток, там където трябва да е парка... А не ги ли върнаха? Не, отпаднаха. Последното решение на ЦИК е, че отпадат. Та, срещу въпросното кметство, където трябва да е парка в квартал Исток, който се обещава на кварталци от години, в Горичката е пълно с незаконни сметища. В самия град, дори не са извън града. Много работа ще имате и трябва наистина всички обещания, които давате, да бъдат реално изпълними. Защото ние сме се наслушали на обещания. Така е. И аз съм се наслушал на обещания. Мисля, че вие сте все пак млад човек, да, който трябва да поеме на плещите си една много такава отговорна задача. Какво ще правим с културата, театъра, културния дом там? Ами, аз имам едно предложение, което е да се върне действащата театрална трупа в театъра в центъра на града Боян Дановски. И смятам, че това е абсолютно задължително. Има театрални постановки, които са направени за определена сцена. Т.е. само гостуващи театри не е достатъчно, за да се развива културата в това направление. Перничкия театър, той преди години беше театър с сериозно име. Да. Да кажем и за това, какви са вашите намерения в областта на здравеопазването? И профилактиката, която е важен елемент от него. Що се отнася до здравеопазването, нашата болница наистина не е в добро състояние. Спешният център е в изключително лошо състояние. И между другото, ще отворя една скоба. Да. Трябва да се помисли, и това е нещо, за което ще мисля в последствие, как да се реализира, да се направи един, може би, двуетажен паркинг срещу болницата. Тъй като в момента, през светла част на деня, там паркинга винаги е пълен, има паркирали коли в едното платно, там улицата е с две ленти, придвижването е трудно и може да си представите в една ситуация, в която имаме спешен случай, как заради задръстване или нейката не може да си свърши работата. Така че това е един проблем, който трябва да се реши в тази част на града, защото той каса и спешната помощ. И още нещо, здравното обслужване на хората в селата на общината. Това е много важно. На много места в България, не знам точно как е в Перник, но почти липсва. Ами в Перник е много особена ситуацията, защото нашата многопрофилна болница, всъщност гражданите на Перник предпочитат да ходят да се лекуват в София. И тя затова и няма чак такъв ресурс, но пък е изключително важна за цялата област. Да. Защото едно е да пътувате от Трън до центъра на Перник, за да се лекувате, друго е да пътувате от Трън до София. София. Разликата е съществена. Като споменахте пътуване, един от основните проблеми, който слушам напоследък по време на предизборната кампания, е придвижването на хората, които работят в София, живеят в Перник. Влак, който пътува един час, нехигиенично. Знаете ги нещата, да не ги изброявам всичките. Какво може да се направи в това отношение? Да не говорим за метро, за което се говореше преди много години. Да, десетилетия, даже не години. От десетилетия се говори наистина за метро. Ами това, което може да се направи, е да се увеличи броя влакове, които пътуват между София и Перник. Аз не знам защо между Владая и Драгичево, точно в най-високата част, където винаги се получава задръстване, там мислех, че ще се направи някакво разширение, а всъщност се направи някаква подпорна бетонна стена, която е, меко казано,
според мен излишна. Тя е наистина огромна. Там свачетето не е чак толкова сериозно. И мислех, че ще се направи, че ще се намери някакво решение за да трафика в тази зона, а реално нищо не се случи. Вие сте млад човек. Аз гледам и часовника и затова бързам да ви задам повече въпроси. Все пак трябва да се погрижите за младите хора, за спорта, за това къде могат наистина да се развият физически по-добре. Ами затова едно от нещата, които трябва да се случат в нашия град, е да се оправят физкултурните салони във всички училища. Защото в периферията на нашия град има училища, които наистина инфраструктурата им, спортната тъне в абсолютна мизерия, а пък в крайна сметка децата не могат да пътуват от, да речем, от квартал Даскалово до центъра, за да спортуват нещо. Могат да се направят физкултурните салони, клубове ще се отворят в по-отдалечените места и така ще се развива спорта и в по-отдалечените. Идва зимата, ако станете кмет, имате ли така програма, по която да помогнете хората, които ще бъдат затруднени и в заплащане на електроенергия, освен тези помощи, които им се дават, храна? Ами, зависи за кои точно домакинства става въпрос. Има все още в Перник. Да. Социално слабите хора. Точно, да. Не, мисълта ми беше друга. Има домакинства, които все още се отопляват на дърва, на въглища. Смятам, че за тях може да се намери доста лесно решение. Има откъде да се набавят такива ресурси все още. Но трябва да се мисли към някакви по-зелени, да се премине към по-зелено отопление за тези домакинства. Така, сега имаме още около 2 минути. Кажете онова, което не успяхме да споменем от вашата програма, вашите намерения. Има нещо, което ми се иска наистина да спомена, нещо, което трябва да се помисли за него, и това е архитектурния изглед на нашия град. Перник наистина в момента се разширява, не се разширява, се застроява бързо. Има места, има общински терени, които бяха продадени последната година, т.е. там ще се строят нови квартали. А пък със средствата, които бяха получени, общината не направи нищо, за да облагороди зоната, тази част от града, от която бяха продадени тези терени. И смятам, че най-малкото, когато се продават общински терени, трябва да се облагородява тази част, от която се продават. Освен това, трябва да бъде заложено и в, може би, в подробния устройствен план, в визите, които се издават за строителство и някакви архитектурни елементи, които да се изискват към сградите. Защото когато един човек закупи един имот, до него закупат още един имот и двамата инвеститори искат да строят блокове, харесват си някаква архитектура, строят се две някакви сгради, които нямат нищо общо една с друга и в крайна сметка града не придобива никакъв нормализъм. Защо перничани трябва да гласуват за вас? Защото заставам пред тях с моето име, с това, което съм, и нямам никакви задкулисни договорки с никой. А пък знам, че това в момента тези некоалиции, които управляват страната, са нещо, което наистина дразни хората. Ми да ви пожелая успех. Номера на бюлетината? Номера на бюлетината е 42. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.